Здравейте, в днешното клипче реших да ви покажа новия стил Monster High. Така, нека да започнем първо с Клео. Така, нека да го снимаме малко. И така, нека да ви покажа нейните панталонки. Аз си ги направих. Ето, така. Ето и нейната блузка. Ето, всъщност така. Ето и нейния педикюр, т.е. маникюр и така, ето. И така, всъщност ето това е нейната прическа и така. Просто една вързана опашка. Добре, нека да представиме Аби. Така. Така, тя просто има един маникюр, т.е. педикюр, ето така. И просто сложих едно ластиче, така да изглежда по-интересно. И така, и сложих така, тук малко е трудно да направиш ето това. Аз някой път ще ви покажа как да си направите, просто от една кърпичка и така. Добре, всъщност малко е трудно да си го направите, но някой път ще ви покажа. Всъщност това е рокля, ето така. Ето нейната прическа всъщност. Пуснете коса. Добре, нека да представим Дженифър. Така, всъщност, нека да ви покажа първо нейните обувки. Така, ето, това са обувките от Дракулора, но куклата не знам къде е. За тези панталони после ще ви говоря. Ще ви ги покажа даже. Така, по-подробно. Ето това е нейния педикюр, т.е. маникюр. Както искате го наречете. Ето и тук. Така. Косата леко е от тук, прилича леко като на Джиджи стойката. Не стойката, просто прическата е от тук, как е охваната. То така купата Джиджи. Но аз мога да си я купя, ако я има, защото аз я търся, но я няма. Добре, нека да ви покажа сега нейните панталонки. Ето, така, това е другото и облекло. Нека да го снимаме. Така, добре, ето нейната блузка. Ето, аз си отцветих първо, но после опитах да махна цвета но успях, но стана много готино. Ето така. Ето и тук панталонките. Така, само да направя ръцете на куклата. Ето и тук опитах същото, но се получи доста яко от цветовете и така. Добре. И това е всъщност. И общо взето е това. Надявам се да ви са харесали моите неща, които ви показах и мога да ви покажа някой друг път обаче да си направите такива панталонки или такава рокля. Добре. И така вече свършваме. Чао! От мен гледайте другите клипове, харесвайте и коментирайте. Не забравяйте да се абонирате. Чао!